Молебен пред иконите на Света Богородица и Свети Иван Рилски. Така започнаха честванията по повод Деня на народните будители Калин Пелин. Вярата е нещо, което не се налага да се доказва, не се налага да се правят експерименти. Тя се усеща със сърцето. Всичко друго с петте сетива, но вярата се усеща с сърцето. Човек повярва ли, има ли силна вяра, може всичко да постигне и тая вяра наистина ни води към ярките примери на будителството. А светлината на духовността се преобрази в празнично факелно шествие, което озари улиците на града. В шествието се включиха стотици, за да отдадат почет на тези, станали неизменна част от нашата история. Нашия будител, нашия революционер, нашия обединител на народа, въстанник. Това е нашия лъв, герба на Република България. Трябват ли ни будители в днешно време? Разбира се, че ни трябват, че още как. Но и спешна нужда даже имаме от тях. Ние сме имали много робства, много влияния, имали сме много проблеми в нашата история и в същото време това, което ни е превело през тези мрачни и тъмни истории на България, това са нашите будители. Вече 8 години правим това факелно шествие и всяка година все повече и повече деца, младежи, родители се включват. По повод празника в читалището на Елин Пелин специални почести получиха дългогодишни учители от града. А кулминацията на тържествата премина с празничен концерт.